17 юни 2019 година в град Садово се проведе първата демонстрация по проект Нефертити по програма Хоризонт 2020 на тема Ефект от групово използване на различни водорастворими торове при фертигация на зеленчуци. Демонстрационното събитие беше проведено в рамките на дейностите на Хъб България на мрежа 7 повишаване ефективността при използване на хранителни вещества в градинарството. То беше организирано от Национална служба за съвети в земеделието, земеделския стопанин Никола Чавдаров и Институт по растителни генетични ресурси Константин Малков в Садово. Като научен работник не смятам, че науката, която правя, трябва да остава само в средите на Селскостопанска академия, да се знае само от научните работници, а тя трябва да достига до хората, които се занимават пряко с земеделие, които са в бръздата, както се казва всеки ден. Проект свързани в мрежи европейски ферми за стимулиране на взаимното обогатяване на знанията и използването на иновациите чрез демонстрации, или накратко проект Нефертити, има за цел, чрез създаване и укрепване на една мрежа от демонстрационни ферми, съветнически научни организации и други лица, организиращи демонстрации, да стимулира възприемането и внедряването на иновации, да подобри взаимното обучение между земеделските стопани и да засили връзката между тях в цяла Европа. Самите растения си показват, когато имат нужда от микроелементи, когато имат нужда от макроелементи, човек трябва, както така се казва, да говори с тях. Виждате в момента листата ни трябва да са нито тъмнозелени, нито светлозелени. Просто това е генетичен признак на белите пипери. Когато започнат такива мозайки, такива хлоротични напитнявания по листата, вече се набляга на микроелементите, основно желязо, цинк, мед, нали, така нататък, но те си показват, нали, самите растения. На този етап виждате изчистени листа, хубави, от тук нататък в момента задържам нещата, просто изчакам да се натоварят с плодове и вече схемата се обръща. По проекта вече са създадени 10 интерактивни тематични мрежи в областта на животновътството, полските култури, градинарството и привлекателността на земеделието за млади хора. Те обединяват 45 регионални хъба от 17 държави, включващи земеделски стопани, научни институти, съветници, неправителствени организации, преработвателни предприятия, образователни организации и лица, определящи политиката, свързани с земеделския сектор. НССЗ ръководи и координира дейностите на мрежа 7, в това число дейностите на Хъб България. Мрежата е съсредоточена върху ефективното управление на хранителните вещества и торенето при плодове и зеленчуци. Основната задача на Хъб България на мрежа 7 е организирането на демонстрационни събития за представяне на обмяна на добри практики и иновации в областта на торенето в градинарството. За торените ще обърна внимание. Пак да се върна, около 30 кг яра мива и плюс 15 кг амониев нитрат преди разсаждане на пипера и оттам нататък започнах с... А кое е съотношението на яра мива? 20 на 20 на 20? Не, 11 на 11 по 12 по 18, плюс микроелементи. С калий. Да, с повече калий. Много рано калия. Да. И отделно съм си добавил поради тази причина амониев нитрат към него. Започнах около 10-15 дни след разсаждането с кроп вита 36. Това е съдържание с високо съдържание на азот. На азот в самия тор. Даде така добър старт на културите, но за напред искам да подчертая, даже вие виждате, растенията са на около 45 см ред от ред, с един капков маркуч, който ме е с 2 литра на час дюзата през 20 см, но до година ще бъдат по 2 маркуча, до всеки реч има маркучи, който маркуча ми позволява, капков маркуч, ще ми позволява по-бързо да поливам и да не преоблаждавам почвения хоризонт. След тези градушки, които минаха, направих лисно приложение с кроп-вита мед и отделно направих и почвено приложение, като за лисно приложение го използвам в 300 мл на декар, а в почвено приложение по половин литър на декар. След това пуснах може би 5-6 дена, може би след третирането с мета, направих и кроп-вита микроелементи с листно и почвено приложение. Като аз, разбира се, съм привърженик повече, чисто практично говоря, на подаването на торовите през капковата система, защото, знаете, нали, едно е през устата, друго е, нали, общо взето така през листата. И съм доволен на този етап. И вече оттам нататък очаквам да видя така доста да се образуват плодове. Горе-долу, когато видя 5-6 плода нормално образувани, ще включа в програмата и внасянето на калий. По време на демонстрационните събития участниците имат възможност да видят на място начинът и резултатът от прилагането на една или друга практика, да споделят собствен опит и да намерят конкретни решения за техните земеделски стопанства.
Не на последно място е и грижата за околната среда. Храненето на растенията не трябва да води до замърсяване на почвата, водите и въздуха, а до тяхното опазване. Така, тук е нещо много важно. Кропбита е продукт с грижа към околната среда, тъй като са с изключително ниско хлорно съдържание. Тоест те могат да бъдат съвсем спокойно използвани при хлорчувствителните растения. По проект Нефертити е създадена онлайн платформа на демонстрационни ферми и иновативни участници, на която се обявяват и демонстрационните събития. На YouTube канала Farm Demo се публикуват видеоматериали на иновативни практики от цяла Европа. Повече информация за проекта можете да намерите на интернет страницата на Национална служба за съвети в земеделието, както и на сайта на проекта.